Здравейте, добро утро! Едно кафенце при моите хортензии, след което започвам да си приготвям багажа и се качваме на самолета с дъщеря ми. Отиваме в България. Използвам неспресо. Някой критикува, че използвам неспресо. Всичко ми е разхвърлено тук. Разхвърлено ми е. Но имам време да си приготвя нещата, да си я поправя преди да тръгнем. Чашката от кафе Гамбрино, спомните ли я? Нали така се разбрахме, че следващия път кафето на моя балкон ще бъде в чашката от кафе Гамбринус. И балкона ми е разхвърлен. Какво хубаво слънчице е излязло днес. Моята пакира акватика вече се разпери, разпери листенца, става като един чадър през лятото. Бегониите, една бегония я загубих, една розовка. Загубих я, дифладенията започва да цъфти, малко по-късничко започва да цъфти, защото не е купена нова, а от предишни години. Тази е от 2 години. Това явно не му стига слънцето, не иска да цъфти от миналата година. Вижте тук какво лети. Моята кипра. И ето ги хортензиите. Имам трички. Тази нещо я виждам хилава. Листенцата са и бледо-зелени. Уж започва тук да цъфти, но нещо тази година няма да ми даде така радост. Миналата тя е стара обаче. Тя е от поне 4 години и е купена. Не е такава захваната от друго място, както тази. На тази най-много държа. И тази също е от 2 години. Тази полилавката. Имам трички. Да ви покажа и насам. Балконът ми не е точно почистен добре. Нямах достатъчно време. Жасмините са нацъфтели сега. Моя балкон е северен и при мен малко по-късничко. Има на други места вече са и прецъфтели. Лимонът. Аз доста лимони използвах. И сега са ми останали 5-6 лимона. Те са отзад. Ай там, отзад. Расада на Пауло за домати. Дафиновия лист, вижте колко е голям вече. Се разпери, има нови листенца. Но той ми е много стар. Той ми е от поне 7 години този дафинов лист. Тук имам един инцидент. Хайде да пием кафето и ще ви кажа. Много обичам тази бледосиня. Тя идва от Помпей, от къщата на Пауло, когато родителите му бяха живи. Вече не са, продадоха и къщата и не мога да видя. Беше един огромен храст с тази хортензия, бледосиничка. И тази я имам от преди COVID, 2 години, значи вече от 5 години я имам тази. И много си я обичам. Режа я февруари месец. Сега, преди да говорим за рязането, да ви кажа как си ги гледам аз. Купила съм си почва специално за тези, които обичат киселата почва. Ако някои термини на български ги греша, прощавайте. Вече и критици се навъдиха в канала. Критиците пък да си гледат нещо, което им харесва на тях, нали? Не нещо, което не им харесва. И хортензията обича сянчица. Ако има слънце, то да бъде сутрин. Сега точно това сутриното слънце за хортензията е много хубаво. Но след това така да бъде на сянчица или на шарена сянка. Обича водичка, да не е много преполивана, но да не е и суха, да не изсъхва почвата. И никой не може да ви каже, ще поливаш хортензията през ден или един път седмицата, или всеки ден, или все. Зависи от влажността на въздуха, зависи от дъждовете, зависи. Вие винаги ще пипате почвата с пръста. Ако пръста остане мръсен, значи добре и е.
Аз имам тук капково напояване. Сме си монтирали, защото ако пътуваме някъде, първо имам 67 саксии. 67 саксии не мога да ги поливам на ръка всеки ден. Юли месец, когато е най-голямата жега, цветята са поливани всяка сутрин. Хубаво е сутрин, не вечер. Или сутрин, или вечер, но сутрин е по-хубаво. И ние слагаме таймера в 5:30-6 часа. Всяка сутрин може по-малко водичка, обаче растението трябва да си вземе там хранителните съставки от почвата, от водичката. Тор, слагам тор, когато се сетя. Хубаво е така редовно да слагаме тор. Аз съм купила един течен за хортензи. И тази, и азалията, на азалията слагам от този тор. Други в момента не се сещам да имам, които да е подходящ този тор. Защото все пак едно растение, почвата се консумира с поливанията, излиза по-малко долу винаги и почвата се консумира с времето и трябва, да речем, през година да сменяме и почвата или частично да я сменяме, ако не цялата. Саксията не трябва да бъде много по-голяма от растението. И когато я сменяме, ще я сменяме с 1-2 см по-голяма, не огромна. Защото пък ще започне да развива листа и няма да цъфти. Или цветчетата ще бъдат малки, или ще бъдат по-малко като количество и няма да цъфти хубаво. Ако отидете на покрай Амалфийското крайбрежие в Южна Италия, където и да отидете, тези хортензии са навсякъде и са огромни храсти и по улиците, и в градините на хората, и са голяма красота, и са най-различни видове. Те са много скъпи, има видове, които са наистина много скъпи. За една саксия в тази големина може да ви искате над 60 евро. Много са скъпи наистина. Долу на саксийката си слагам керамзит, на български се казва керамзит, едни такива глинени топчета твърди, които да дренират. Отгоре слагам, аз съм ви го показвал в много други видеа, казва се TNT, смятам, че на български се казва памперс, едно такова бяло парче, плат, слагам върху този керамзит и отгоре пръста и растението. И от този същия храст, който беше в къщата на моя мъж, Анна Мария, моята зълва, и тя има в Чиленто, аз съм ви показала, в Палинуро, тя нейната пък става розова. А моята си остана оригиналният цвят, бледосиничка. А миналата година я намерих в този цвят. И не я исках в този цвят. Исках си я бледосиничка. Нещо, защото миналата година и бях сменила саксията и явно нещо съм объркала с пръста и беше станала лилава. Сега тази година и дадох малко тор, не синка. Те има една такова, което се продава, се казва синка за хортензия. Не синка, ами тор. Съм и дала само един път тази пролет. И ето, че тя си върна оригиналния цвят. Бледо синичко, небесно синьо. Като извърши цъфтежа, като прецъфти, аз я търпя цяла зима да е грозна. С цветето, което е прецъфтяло. И то не е хубаво, едно такова сухо цвете. Листенцата окапват, но аз я издържам я цяла зима, не я гледам. Знам, че е грозна, не я гледам. И към средата на февруари, зависи от времето сега, ако по-топличко средата, ако е по-топличко към края, февруари месец. От средата на там я режа. Зарязането броя 3 пъпчици или 2 пъпчици, защото тя после като прецъфти, отмине зимата и към февруари месец прави едни такива пъпчици, броя 1-2 или на третата най-много и режа. Но се режат само тези клончета, които са на които е имало цвете. Тези клончета, на които са само листа, те не се пипат, защото сега тя няма такива клончета без листа, но по-късно започват да излизат и те. Поливам си я редовно. Друго какво иска хортензията? Може да сложите, ако искате да й промените цвета, съм чела, може да сложите един железен пирон. Тя иска желязо. Слагате един железен пирон, набождате вътре в почвата. Не съм го правила, не съм пробвала. И ми радва очите. Но тази, ето, тази е моята любима. Тази другата е цикламена, обаче тази година, като гледам, няма да ми даде цвят. И като и отмине
този период на, на цъфтеж, ще й сменя пръста. Саксията, не, саксията е добре. Ще й сменя пръста. Имам такава пръст. И за до година пак ще ме зарадва. И вижте тази как има ни такива тъмнозелени листа, хубави листа. Тази листенцата са и бледозелени. Нещо и липсва, липсва и желязо. Та имам тук един инцидент да ви покажа. Тази е моята коледна звезда. Лятото я местя отвън, а зимата стои пред вратата, пред вратата на къщата. Порязала съм я малко, след като я извадих на терасата, порязала съм я малко и тя си расте сега вече е трета година. Тук един домат си е пораснал сам, но вече се е да ставам огромен. А това е мандаринката. В тази саксия е мандарината. Ето я. Това е мандаринка. И този домат, като взе да расте, аз си помислих, няма да го отскубвам. Беше мъничък. Си помислих, няма да го отскубвам, щом като се е захванал сам, той си заслужава да живее, но той пък сега стана огромен. И вижте, даже е нацъфтял. Има цвечета, има даже и доматчета. Ето ги, има даже и доматчета. И преди да имаме градинка, аз винаги си имах две растения с доматчета, даже и четири съм имала и съм си готвила цяло лято, 2-3 пъти си правя паста. Не дават чак толкова много, колкото от една градина и съм си имала тези чери доматчета в големи саксии. Но този домат стана огромен, той като го гледам, той много е решил да ражда, защото има много цветчета. В саксия може да си имате, може да си отглеждате, не е невъзможно. Ето в тази саксия винаги ми бяха доматите, в тази средната, голямата, вижте колко е голяма. И в нея винаги си имах домати. А тук цветчетата са много, ето ги, тук, даже и доматчета готови. И той е решил да ражда много. Сега мандаринката, не знам как ще го приеме този факт. А мандаринката пробвах да я спася, защото не прави плочета, а само тези топчета изглежда, че ще роди много и след това ги губи. Съхват и ги губи, падат. Сменила съм и пръста, да видим сега тази година дали ще се задържат тези мандаринки. Искам да ви покажа едно друго мое любимо цвете, много любимо. Три пъти ходих до разсадника, за да го търся, защото го загубих моето старото. И три пъти не успях да го намеря. Накрая го намерих. Това. Това е от семейството на здравеца. Много го харесвам. Ето го. Даже искам още едно. Сега ще ходя до разсадника пак, за да взема семенца за босилик. И ако го видя, защото само на едно място го продават, ще си купя още една саксийка. Една малка саксийка струва 6 евро, което не е малко. Но пък е много хубаво и много добре ми издържа. Аз през зимата не прибирам абсолютно нищо. Аз съм ви казвала. Всичко се стои така, както го виждате. Цяла зима. Но при мен може. Температурата го позволява. Тук си имам една пейчица. Вие знаете. Били сте с мен на кафе и друг път. Това жълтичкото ми е от миналата година и бях изпуснала тази саксия. Ходих долу да си я събирам. Това също идва от Помпей, от къщата на Пауло. Там растят много добре тези. Ето това там расте, в Южна Италия расте. Остават огромни и красиви. И моята пакира акватика. Ето я. И е хубаво да има 7 листенца. Не всички имат по 7. Защото тя е така езотерично растение и носи парички вкъщи, ако има 7 листенца. Вижте, това има 7, това има 7, но има някои, които имат 6, 5. Тази година май всички са с 7. Хубаво, нека. Само това сивото не ми харесва тук, но това така си е къщата. То не сме го сложили ние. Не е наша идея това. Така си е купена къщата. Това ви го показвах наскоро. Това ми е новичко. Много го харесвам. Дано да издържи. Да се захване хубаво. И така. Ето ги пак моите хортензии. И аз си седя тук на дивана. Имам си и книжка, но нямам достатъчно време да го правя. Когато имам, с удоволствие го правя. Сега ви оставям, отивам да си приготвям багажа, си приготвям куфара и следващото видео от България. Приятен ден на всички!
неделен ден, почивен ден. Чао!